Здравейте, казвам се Петър Петров от AMV Properties, агенция за недвижими имоти. Днес ще ви представим офис, който отдаваме под наем. Намира се на булевард Цар Освободител номер 25. Мястото е много комуникативно. Ето това е изгледа пред офиса. Намира се пред паметника на Съветската армия. Място за паркиране има пред офиса. Може да се направи служебен абонамент, така че да бъде в услуга за хората, които ще ползват офиса. До ресторант Грозд, до университета. Ето това е офиса, входа на офиса. Влизаме в входа. Добре поддържана кооперация с своя живот, със своя стил. Ето това е кооперацията. Вляво. Това е вече офиса, блиндирана врата. И влизаме в офиса. Пода е с черен гранит. Офисът се отдава необзаведен. Отоплението е с радиатори, ТЕЦ, дограмата е сменена, ПВЦ, обезопасен е офиса с решетки. Стените са латекс. Това е първото санитарно помещение. Както виждате, то е необорудвано, но може да се сложи душ, мивка, още една мивка, отопление също с радиатори. Осветлението е с офисни осветителни тела, вградени на външен монтаж. Офиса има възможност за окабеляване, интернет, кабелна телевизия. И това е второто санитарно помещение, което е. Това е тоалетната. Мивка. На много комуникативно място е, на първи етаж. Много е престижно мястото и е много удобен. За повече информация може да се свържете с нас по телефон, чрез имейл или на транспаранта, който ще видите на фасадата. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Ще се радвам да направим всичко за вас. Също така в агенцията се говори на английски, немски, гръцки, руски, така че бихме могли да ви бъдем полезни и не само на български език. До скоро!